Ето това е кончето. Много съм щастлив, че дойдох тук. Още повече, че се радвам на хубаво време. Искаше ми се да снимам най-тясната част, но те, честно казвам, не знам коя е. И избрах тази. Ето го и връх Синаница там в далечината. Ето я... Ето го по-скоро парапета, който е много добре поддържан. Малко снежни петна. Все пак е 21 август, не трябва да забравяме това. Ето. Идвам от там, малкия кутел, ето го вихрем в далечината. След малко ще отида и там. И ето ме мене.